Здравейте, аз съм Зои. Мама ми е разреши да направя клипче и да го кача на YouTube. Сега гледай ме. Това ли беше, мам? Не. Още? I'll tuck it in and tuck it out. In, out, in, out, you shake it all about. We'll do a cokey cokey and we'll turn around. That's what it's all about. Какво правиш бе, мамо? Готово ли? Това ли беше? Да го спираме ли? Айва да кажеш чао. Мерси за гледането. Мерси за гледането. Но. Ще те видя други път. Обичам те!